Slavă pe Domnul Iisus Hristos, în Iisus Hristos, și îi codărești neștiente, și îi codărești în cearnă molitvă, în care oameni și tichituc, și se lăsa cu nas, și tichituc, și zădării cu miolă, și să nu sfârtești, să nu-i produsurești, să nu-i răsărcești, să nu-i înțelești, Господи, слава да бъде имито ти прости, защото се грешихме до този момент. Защото си мисли и дела съзнателно, несъзнателно, много пъти несъзнателно грешиме или мислиме, че не грешиме, а грешиме. За всичко се молим да ни простиш и да ни помилваш. Моля ви да помилваш нашите близки, нашите родственици. И особено ние, които са далеч от Теб, които ли се познават, привлечи към себе си. Господи, защото когато Ти привлечеш некого към себе си, той разбира, че всичко на този свят, на света, на светите е гонене на вятъра. Да, Господи. В сравнение с живота, с вечно живот. И за това се може да помогли и да опазим душите си. Алилуя! До край. Да, Господи. Да бъдем и с Теб там, където си Ти, където са Твоите ангели, където са Твоите свети, където е свети Николай Мирникийски и всички други апостоли и свети. И там да гледаме славата Ти, която Ти беше дадена пред и сътворение на света. Помогни ни да опазим душите си и да бягаме за греха. За душите си от този свят. Амин. Да бягаме от греха, който лесно ли умотава, който търси начин да се промъсне. И по църквите, вие се можете да ни опазите от всяко влияние на духа на Антихриста, на духа на лъжи пророка, който се в момента се разбиха и целият свят. Опази ни, Господи, от всяка лъжа, от всяко изопачаване на Божието Слово. Помогни ни да стоим верни. Така как се бил верен и твоя служител Николай Мирникийски. Амин. Слава да бъде ни Господи. Слава ми ти си и те величаваме, Свята Тройца е един Бог, който треби това поклон на Святото Ти име. Амин. Амин. 610. О, неизмерима милост, можеш ли всичко да простиш? Можеш ли обилна радост, сладък мир да ми дариш? Исусе, Иисусе, Иисусе,
каквито не сме, той не има да ни вземе сега. Ако се правиме на такива, каквито не сме. Да, не, ама не се ли не прозира ли тук едно човешко желание без метаноя, без покаяние, без всичко това? Ама той казва, той ни обещал. Който дойде при мене, който и да е, не има да бъде изпаден вън. И на основание на това обещание, всеки човек може да отиде при Исус такъв какъвто е, ама да си каже какъв е. Тук има нещо друго, да си каже какъв е, а не да се прави, че не е такъв като фарисея, да, аз не съм като другите човеки, а да каже: Господи, такъв боклук съм, обаче идвам при Тебе да ме очистиш, да ме изцериш, да ме освободиш. Такъв смисъл, аз така го разбирам. Какъвто съм, а не какъвто не съм. Или аз хода два пъти, четири пъти на църква, поста два пъти в седмицата, Господи, аз правя това, аз правя такива молитви, толкова поклона, всека вечер, всека сутрин, Господи, аз съм ли кой си? Не такъв, такъв не ни иска Господ, а иска: Господи, аз обидих брат ми, аз откраднах от сестра ми, аз това направих, моля си. Някое желание за промяна? Е, точно това е желанието. Какъвто съм, да ме приемеш, за да се промена. А не какъвто изглеждам, аз така го, не знам как го разбираш. Господи, кажи, Ради, ти как го разбираш? Значи, аз, ако ми позволите да кажа как го разбирам, не само че аз както го разбирам, но както е според Божието Слово. Проклет всеки, който уповава на човек и прави човешката мисля своя хора. Много малко хора го разбират това, че всеки, който мисли, че сам ще се оправи, ще се промени, дълбоко се заблуждава. Исус Христос е този, който променя сърца и вътрешното. Аз, понеже аз го свидетелствам от моя живот, отивам при Исус и Той работи в сърцето и да променя. Той променя човека. Не, ние само себе си, колкото и много заживаем, грехи в нас, се бори срещу нашето естество. Не ни можем. Ако отидем при Исус и ако отиваме при нозете му, Той е верен и истинен и ще ни промени, и ще ни благослови, и ще ни отвори очите и всичко. Всичко останало. А има една песен: дойдете при мене вси. Какви беха там? Всички грешници. Дойдете при мене, всички оттрудени, обремени, всички грешници, всички отхвърлени, всички такива, дойдете. И то нашия народ, ако дойде при Исус, нещата ще се променят. Ама този народ не иска да дойде при Исус, а иска да заобиколи против около Него, защото сега Исусе не ми трябва, сега отивам да крадна и затова не искам да си смене. Защото ако е Той с нас, какво ще стане? Ще ни хванат, че крадеме.
Нали, ако е с нас, или ако той, или ние сме с него. Така, вижте сега, аз така го разбирам, че дойдете при него всички грешници, си отрудени обременени, си обременени от кого? От грехове. От грехове дойдете, елате, елате, елате при него. Това, което ми казват сега за тази конференция, че много народ е излезнал, но там обаче няма кой да се помоли за тях. На тази конференция в ЕДК, където е била, дали това Ники Крусле е покарил, има ли хора, които да предадат живота си Исус, половината народ излиза и няма кой да се помоли за тия хора и няма кой да ги достави. Е така, народът чака. И що са дошли тогава? Пастири там? Еми, точно това е грешката на пастири. Защото те са отишли да видят Ники Крус. Кво да видят? Един човек, един грешник. И то голем грешник, нали знаете от героите на ножа ли беше. Как е отишъл той при Исус Христос? Примерно. Как е отишъл? Нали той е отишъл при Исус Христос? Ема, некои трябва да го настави. Но и той трябва да направи нещо. Ей, той излиза напред. Те го канат и казва, кой иска да прави живота си или Исус. И ето всичките тия хора излизат. Те се отиват, такива каквито са Исус да ни приема. И какво трябва да направят? По един мирен договор на всеки. Ето, покай се. А що е той? Да, той е за покаяние. Е, да, ама, ето това мирен договор са го забравили в някои църкви. Да, ама, изпускаме. Защото не им харесва. Пачо казва, че в Израел са го приели. Дали Пачо? Мирният договор са го вземали там. Приеха го? Сериозно? Свещеници и болни хора от групата. А, от групата? А, от групата, нека. И дадах на водача палестинеца, който ни водеше, му дадах и на него. И му казах, обясних му всичко, но им обяснявам точно и ясно. Той е християнин. Той сигурно е християнин. И за това песента се казва неизмерима милост. Тя не е измерима, тя не е ограничена милост. Тя не е ограничена само за фарисеите, само за митарите, не е ограничена милост. И въпреки това автора пита, можеш ли всичко да простиш? Можеш ли всичко да ви простиш? Може, може и му условия, ако се покаже. И с мир, защото много хора не имат мир в този свят. Чудят се защо не имат мир. Не имат мир, защото са пълни с грехове и не искат да остават греха. И писанието е категорично. Нема мир за нечестивите. Край. Нема мир за нечестивите. Така казва Господ. Този свят е като развълнувано море. И свърлят тиня и кал. И няма мир за нечестивите. Тиня и кал има само в този свят. На света народа тича, синовете, дъщерите на християните тичат в света, да се накарят, да се нацапат там. И после викат, нямаме мир. Как ще имате мир? Като сте се увърляли там у калта на света. Така, следващата, дай на него си желание. Дай на него, може би тук отговор, дай на него си желание, дай сърце и ум и с тихо упование, трезвен да е твой разум. Проблема е, че нашия разум много често не е трезвен. Ние си заплитаме, ставаме командири, съди, адвокати, защищаваме греха, защищаваме това, което не трябва. А така ли беха светиите? Така ли е бил свети Николай Мирокийски? И тук става дума за кротост. Казват, ами как може той е светия, той къде може кротостта на това светия? Свети Николай Мирокийски, пари и казва, че Исус Христос не е Син Божий. Ари е патриарх. И св. Николай отива и го залепва една плесница.
Къде е крутостта на свети Николай Кирликийски? От древност. Но си изтърпява наказание. А, след това го наказват. Изтърпява наказание за това, че се... Че е ударал пестик на патриарх. Че се е позволил. О, ако аз удара на нашия патриарх пестик, не знам какво. И разбира се, то е кратко това. Кратко време изтърпява наказание, след което го възстановяват от това. Така че ревността за Бога също е важна. Господ знае. Нали, аз усещам сега. Нали, казвам ви, слушам ги, уважавани от мене. Аз ти проповядват и казват. Християнската традиция не е християнство. Това е лъжа. Християнската традиция е християнство. Сега те държат сега. А, нали знаете, днеска се яде риба. Целият народ яде риба. И това е традиция. Защото свети Николай е защитник на рибарите, на какви още вещи? На мореплавателите, на пътници и така нататък. Той е помощник и защитник и те се молят тия хора. И рибарите искат също така да им върви улова и така нататък. Но аз съм за традицията. Защото ако не е имало традиция, вижте, имало е тук на Балканите кумани, печенеги, траки, които не са си спазвали традициите. Къде са? Има ли ги? Няма ги. А християните си спазват традициите. Свети Николай, свети Пантелеймон, свети еди кой си. Сега така, сега това, сега на Рождество, Възкресение Христово, пости и така нататък. И това ни опазило като държава. 500 години по турско родство, ако не е имало традиция, нищо нямаше да остане нищо тук. Но тая традиция се предава от децата и тя е, децата се учат от мънички. От мънички се учат на тая традиция да се пази това, това, това. И те знаят. И предават, като пораснат на техните деца, на техните внуци, на техните поколения. Защото тогава не е имало на времето толкова библии, не е имало книги, не е имало как да се предават тия работи. И така казахме за следващата песен, се казва «Дай на него си желание». 611. Призови Христа на помощ, те на напасти веди. Призови Христа в немощ, сила той ще те крепи. Дай на него си желания, дай сърце.
Ишова Христа се скрива, радост, кръв и все мечти. Неговата кръв измива грях, порок и все беди. Дай на него все желания, дай сърце и ум и сърсти. Ти уповал си, на кого ти уповал си, на световни ли прогрес? Помням си, като бехме деца и като започваме в нов клас и събираме да учиме, и класната ни питаше, твоите родители прогресивни ли са? От думата прогресивни се разбираше партийци лица. А щом не са членове на партията, те не са прогресивни. Те не беха прогресивни. Друг прогрес не се признава. Ако някой пък каже, моите родители са вярващи, и тогава вече го пращат в духалиния, че родителите му са вярващи. Но знаете тази история с това момиче от Герман, дето след като учителката по биология му обяснила как е дошъл човека на земята, как се е природил от маймуната, как се е изял опашката и е станал човек. И момичето става и каза, другарко, вие казвате това. Обаче, моята баба казва, че Бог ни е сътворил. Така ли? А, твоята баба е голяма заблуда. Това е религиозно такова буржуазен остатък в мисленето на баба ти. Тя е живяла през буржуазното общество и затова вярва в тия лъжи. И решила да обясни на децата, казала, деца, погледнете навънка. Какво има навънка? Има ли тополи? Има. На тополите има ли птици? Няма. Има шума само. А плодове има ли на тополите? Няма. А сега погледнете към небето. Децата гледат. Видяхте ли на небето да има Бог? Не, не видяхме. И значи няма Бог. Добре, има едно момче казал. Ученици, виждате ли ума на класната? И те, не, не я виждам, класната не му. Това дете го викат, родителите му. Как може да се държи така това дете? Така че, невидимите неща са много, много, много повече от видимите. Много повече от видимите. Нямаме нищо против световния прогрес, защото Исус казва, Бог казва, че е един от пророците. И на звездите ще се качиш, но и оттам ще се спова. Има го това нещо, аз го цитирах на баща ми на времето и той вика, не може, а в момента летеше във въздуха в космоса космонавта Комаров и баща ми, е, не може да го свали, ето сега Комаров лети горе във въздух. Абе, викам, татко, абе, това е Бог, бе, като духне и Комаров ще стане на въглед.
Абе, не може да го свали, бе. Абе, не дай да ми говориш тия работи, остая тая Библия. И отива и пуска радиото в спалнята, аз съм в кутата. И той зараз. Петре, какво бе тате? Абе, паднал е бе. Абе, кой е паднал? Абе, Комаров е паднал. Абе, викам ние, докато говорихме тук и ти го защищаваш, ама Бог се едно се го и съборил. И дали какво става се? Ей, верно, страшна работа. Бог поругаем не бива. Не може да си играем ние тук. Чрез Дух на Господ отгоре, не знам дали ви видяхте, дали показаха по телевизията такива космически влечуги. Космически влечуги, които придружават тия некакви същества, грамадни и завиват, те скоростта е много голяма. Те върват заедно с нали, тази космическа станция. Показаха ги хората, тия влечуги върват заедно с станцията. И както върват, извънно правят перпендикулярно и тръгват на някъде на друго место. Нещо, което не може да си го обяснят. Световният прогрес върви напред. Ето, ще се качат и на Луната. Но и оттам ще ги духне Господ. Да не се възгордяват. А защо ще се качат там? Защото Той им дава знание. Той им е служил тия мозъци в главата, тия компютъри. Той ги е направил Господ. За да може да мислят, да разсъждават и великите учени, голяма част от великите учени са вярващи хора. Те стигат до този извод, нали, че не може. Нали, това, което аз говорих с Драгойчев, той, нали, знаете, Цола Драгойчева, комунистка, той е комунист. И го питам, ти вярваш ли, че човек е произгледал от маймуната? Не. Сигурен съм, че това, този организъм, този компютър, това сърце, този мозък не може така случайно да дойде на тая планета. Не може. Има световен разум зад него. Е, викам, този световен разум, ние християните му казваме Бог. Личността Бог, който е сътворил Вселената. И аз вярвам, вика, имам Библията, подари ми я. Академик Туполев, и той вярва, нали, и той е академик руски, академик, който е конструктор на самолети Туполев, му е подарил на Драгой, на Драгойчев, на Чардар Библия, значи и той вярва, че. Обаче това официално нашите власти не го казва. А и много други учени, и руски, и немски, и американски, изповядат и вярват в Бога. И разбират, знаете пък, имаше едно интервю между Чардар Драгойчев на времето и този професор Чирков. Професор Чирков. Да. И той го пита, вярваш ли Бог? И той каза, моето семейство, аз съм православен християнин, жена ми е католичка, децата ми са протестанти. И цари пълен мир в моя дом. Кой го каза? Професор Чирков, вероятно, защото да. Друг някой. И вярва човека, така че световният прогрес, нека си върви прогреса, ама Господ да знае, че ни пуска, помъничко ни дава, защото ако е дал на човеците още, на първите човеци, знанието за атомната бомба, до сега земята отдавна да е изгорела. Да я е изгорела, дявола да ги е накарал едни други да се избият, да си направят по няколко бомби и да се кърмат. Натам да вървим, дарен. Душата ми желая да хвали Бога мой. Душата ми желает, да хвали Бога
И затова ви казвам сега,
Че тебе и там са ги наредили в брошурите на Енчо Тодоров. Има неща, които може да ни насърчат, но има неща, които направо не са верни. Не, направо не са верни. И ние ги четеме и ги разнасяме. И там някакъв, който и царе, ха, откъде на къде аз ще плащам за греховете, вика на дядо ми и на баба ми. Ами ще платиш бе, моите муче. Ще платиш, защото Бог казва. Наказвам до трета и четвърта рода на ония човеци, които ме мразят. Дедо ти е мразил Бога и ти си наказан заради дядо ти. И затова сега трябва да кажеш, отричам се от делата на дядо ми. Отричам се от неговата омраза към Бога. Отричам се и получаваш изцеление. И толкова е страшно да го кажеш. Да не би да се обиди дядо ти на този свят. Нали? Да не се обиди. Нема да се обиди. Напротив. И той ще бъде облегчен, като чуе, че внука му се отказва от греховете. И сега, не го ли усещате ние, когато се отричаме тук, отричам се, Господи, почита моите родители, се отричам от греховете. И аз усещам помазание и присъствие, когато го говорим това нещо пред Бога. И хората казват, не е така. Не е така, нашите грехове, бъдещите ни грехове са простени, няма проблем. Баща ми не си отговаря за неговите грехове, аз си отговаря за моите. Не може, виждаме, има наследствена обремененост. И световния прогрес казва, че има наследствена обремененост. Медицината казва, че има наследствена обремененост. И тя идва точно поради греховете ни. И така, продължаваме с следващата глава, четвърта ли стигна. Иисус, изпълнен с Духа Святаго, върна се от Йордан и поведен беше от Духа в пустиня. Там той беше изкушаван 40 дена от дявола. И нищо не яде през тия дни. И като се изминаха те, най-сетне огладня. И рече му дяволът, ако си син Божий, кажи на този камък да стане хляб. А Исус му отговори и рече, писано е, че не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово Божие. И като го възведе на висока планина, дяволът му показа всички царства на Вселената в един миг време. И рече му дяволът, тебе ще дам властта над всички тия царства и славата им, понеже тя е мене предадена и аз я давам комуто си искам. Ако впрочем ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Исус му отговори и рече, махни се от мене, Сатана, защото писано е, Господу Богу твоему се покланяй и нему едному служи. И заведе го в Йерусалим, постави го на храмовата стряха и му рече, ако си син Божий, хвърли се от тук долу, защото писано е, на ангелите си ще заповяда за тебе да те запазят и на ръце ще те поръцат, за да не би някак да препънеш о камък ногата си. Исус му отговори и рече, казано е, няма да изкусиш Господа Бога твоего. И като свърши всички изкушения, дяволът отстъпи от него до някое време. И върна се Исус със силата на духа в Галилея и пръсна се молва за него по цялата оная страна. Той получаваше в синагогите им прославен от всички и дойде в Назарет, дето бе възпитан. И по обичая си влезе един съботен ден в синагогата и стана да чете. Подадаха му книгата на пророк Исаия и той като разгъна книгата намери,
мястото, дето бе писано. Дух Господен е върху мене. Затова ме помаза да благовестя на бедните. Прати ме да лекувам ония, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пленниците освобождение, на слепите проглеждане, да пусна на свобода измъченици, да проповядвам благоприятната Господна година. И като сгъна книгата и я даде на слугата, седна и очите на всички в синагога бяха насочени в него. И почна да им говори, днес се изпълни това писание, което чухте. И всички му засвидетелстваха и се чудеха на благодатните му думи, които излизаха от устата му и казваха, не е ли този Йосифовия син? Той им рече, навярно ще ми кажете поговорката лекарю и цари се сам. Направи и тук, в твоето отечество, онова, което чухме, че е станало в Капернум. И рече, истина ви казва, никой пророк не е прият в отечеството си. Наистина ви казва, много вдовици имаше в Израил. В дните на Илия, когато беше затворено небето 3 години и 6 месеца, тъй, че настана голям глад по цялата земя. И нито при една от тях не бе пратен Илия, а само при вдовицата в Сидонска Сарепта. Тъй също много прокажени имаше в Израила при пророка Елисей. И нито един от тях не се очисти, освен сириеца Наеман. Като чуха това, всички в синагогата се изпълниха с ярост и станаха, та го изкараха вън от града и заведоха навърх раслината, на която бе построен градът им, за да го блъснат надолу. Но той премина посред тях и си отиде. И слезе в Капернаум, галилейски град, и ги получаваше в съботен ден. И бяха смаяни от учението му, понеже словото му беше с власт. В синагогата се намираше един човек, който имаше нечист дух бесовски, и той завика с висок глас. О, какво имаш ти с нас, Исусе Назорецо? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, Свети Божи? Исус го запрети и рече, млъкни! И излез из него, и бесът, като го повали сред синагогата, излезе из него, без да му повреди ни най-малко. И ужас взе всички и разсъждаваха помежду си и казваха, какво значи това, дето той със влас и сила заповядва на нечистите духове и те излизат. И се разнесе слух за него по всичките околни места. След като излезе от синагогата, той влезе в къщата на Симона. И тъщата Симонова бе заболяла от силна огница и го молеха за нея. Като се приближи до нея, той запрети на огницата и тя я остави. Болната веднага стана и прислужваше. И призалих слънце всички, които имаха болни от разни болести, завеждаха ги при него. И той като слагаше ръка на всеки го от тях и царяваше ги. Излизаха тъй също и бесове и с мнозина със вик и казваха, ти си Христос, Син Божий. А той и мъмреше и не оставаше да казват, че знаят какво той е Христос. А когато настана ден, той излезе и отиде в самото място, а народът го търсеше и като дойде при него, задържаше го да си не отива от тях. Но той им рече,
и на другите градове трябва да благовестя Царството Божие, защото за това съм пратен. И проповядваше в синагогите галилейски. Амин! Исус отиде в пустината, заведен от духа. Има една книга, ама не помня кой беше автора, в пустинята. И той твърди, че голяма част от християните минаваме през пустината. И че ние също ще трябва да бъдем изпитани. Да бъдем изпитани. Защото сам Исус казва, всяка жертва със сол ще се осоли и че всеки ще трябва да бъде изпитан дали наистина обичате Господа своя Бог. И ние биваме много често изпитвани. Дали обичаме нашия Господ, когато нашия началник почне да се присмива, да хули Бога или да говори вицове по адрес на Дева Мария. Как реагираме? Как постъпваме? Или пък ни се предлага да направиме нещо, да се отречем от вярата, за да можем да просперираме, да бъдем проспериращи и богати човеки. Аз съм ви разказвал един ден. Отидах. Има едно место, имаше в завод 6 септември един цех, където зареждаха батериите на електрокари. И там работеше един младеж, Любо се казваше. И аз отидах, не знам, сигурно сме му дали някоя батерия да зареди за нашия цех. И си заговорих с него, сигурно е било някакъв празник. Любов, днеска е голем християнски празник, вярващи Бога, той се разплака, почна да плаче. Ама плаче със сълзи. А чакай бе, защо плачеш бе, днеска е празник бе, трябва да се радваме. Ти християнин ли си? Християнин съм, брате. Християнин съм. Завърших педагогическия институт. И когато ме назначиха за учител, директора ме извика и каза: Любо, имам информация за теб, че ти си християнин. Ти ходиш на църква. Ти ходиш на църква. От теб се изисква на едно събрание тук, в училището, ти да кажеш, че си християнин, но си се заблудил. И толкова. Ходиш и на църква, гледаш си училището и Любо излиза и казва, че се е заблудил. Нали? Повярвал е, но се е заблудил. Но тия нечестивци не го остава да продължи да бъде учител. Викат го и му казват: не можеш да бъдеш учител. Ти ще заблудиш и децата. Но това не е страшно. Аз не се срамувам от работа. Ето, зареждам батериите. Ще работя монтьор или нещо друго. Страшното е друго. От тогава, когато казах, аз съм се заблудил, Господ се оттегли от мен. Моля се, постя, викам, Господ не ме чува. Не е издържал изпита. Любов, не си издържал изпита, скъсан си. Ще дойде нов изпит. Сега трябва, ето ти пред мене, изповядаш и казваш, аз съм християнин. Не се срамува. Ще кажа пред директора на 6 септември, аз съм християнин. Господ вика, не ме чува. Какво се е случило? Исус казва, ако некой се засрами, засрами, или се отрече от името ми пред този грешен и прелюбоден свят, и аз ще се отреча от името.
И няма да го изповядам пред отца и неговите ангели. Знаете ли какво става, когато ние се молим? Ангелите ни помагат. Обаче, когато сме се отрекли от Исус, ангелите не ни помагат. Те питат Исусе да му помогна ли на Петър. Няма да му помагаш, той се отрече от мен. Той се отрече от мен. Другите двама пастири, нали, ние имаме малко неразбирателство с... Те са покойници и Бог да ги прости. Двамата пастири, един е доживял до 95 години, другия 88 и беше и 7 ли. Братята Куличеви завършват висше образование и ги разпределят в Банско за учители, гимназиални учители. И те започват. Един е учител по философия, другия по литература. Идва обаче Рождество Христово, те са в църквата. Те са с... Вика ги директор и казва, какво правите вие? Вие давате лош пример на децата, тук на учените. Ма как ще е лош пример? Това лош не е пример. Хората да ходят на църква. Трябва да излезете тук пред ръководството и да кажете, че се отричате. Отричате се от вашата религиозна заблуда. Обаче те казват, няма да се отречеме от нашата според тебе заблуда, защото ние сме намерили истината. А ти си директоре в заблудата. Ти трябва да се отречеш от заблудата. Уволняват ги. През целия си живот прекараха живота си като строителни работници. Димитър Куличев е завършил философия. Цел живот е зидар. Но доживял до 95 годишна възраст. Шест. Знаете, до 95 години си отиде. Брат му си отиде малко по-млад. И издържали са този изпит. Издържали са изпит. Ние също ще бъдем подложени изпит. Аз също съм бил подлаган на този изпит. Извикаха ме в Държавна сигурност главния вербовчик, дето вербува там техните агенти и неговия помощник, майор Никол, и ми казва, ние те проверихме тебе, ти си сериозен човек, стабилен човек си, имаме ти доверие, предлагаме да завинеш за Англия, да учиш богословие. Като се върнеш, ти предлагаме три длъжности, като завършиш богословието. Председател на 50-ния съюз, председател на Конгрешанския съюз или митрополит в Светия Симон. Избирай си една от тия длъжности. Една от тия длъжности. Но! Какво викам трябва да направя, за да замина? Само един подпис. Едно подпис ще слагаш тук и заминаваш за Англия. Може ли да ми прочетете къде трябва да се подпиша? Ами на една молба, тя е готова. Тя е напечатана от името на Петър Иванов Велев. Другаро началник, моля да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам вашите заповеди и наредби. Един подпис и заминаваш за Англия. Погледнах там мястото, където трябва да подпиша. И вътре в мен проговори някой. Тоя подпис ще ти осигури квартира в ада. Чувате ли? Тоя подпис ще ти осигури квартира в ада. Ще станеш председател. Митрополити ще ти викат ваше преосвещенство.
ваше преосвещенство няма да разпиша. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат. Е как невинни хора да страдат? Тук пише, че началника на държавна сигурност може да ми каже да застрелям майор Николов. Аз трябва да те застрелям. Абе, глупости говориш, бе. Кой ще нарежда такива нареждания? Кой ще нарежда? Ама трябва да ми нареди да предам моите братя, моите мили братя и сестри, да ви ги предавам на вас и вие да ги уволнявате и да ги развеждате и да правите порази с живота. Нема такова нещо. Ние не искаме хората да страдат. Така ли викам, не искате хората да страдат. А къде са братите на Куличев? Еми в затвора. Е защо са там? Еми защото развиват трескава религиозна пропаганда. И чакайте, ти нали казват, че имаме свобода на религията. Свобода на религията развиват трескава религиозна пропаганда. Защо са там? Добре. Предлагаме. Ще ти дадем материал. Материал. И ти ще се прославиш. Чувате? Ще се прославиш. И също ще се прославиш. Предлагам ти да станеш председател на една или друга църква. Да станеш митрополит. Да се прославиш, да се издигнеш. Ще се прославиш като Кашпировски. Ще ти дадем. Как се казваш това техния? Забравихме. Една книга ми предлага там. Ти имаш, вика, някакви биотокове, някакви енергии, вика, и ще станеш като Кашпировски, вика. И ще смайваш хората, вика, и ще си живееш живота. Ще дадем литература, ще ти помогнем, ще станеш като Кашпировски. Викам, няма да стана като Кашпировски, защото Кашпировски няма нищо общо с моя Господ и с моя Спасител. А ти какво искаш? Какво искаш от твоя живот? От твоя живот? Смисъла и съдържанието на моя живот е Господ Исус Христос и те двамата. Негове, смисъла и съдържанието на негове живот, защото мисля, че Георги Митров е казал на Лайпциг тия процес, смисъла и съдържанието на моя живот е партията, има нещо такова. А пък аз казвам, че смисъла и съдържанието на моя живот е Исус. Е Господ Исус Христос. Тогава спираш да проповядаш. Спираш да се молиш за болен. Викам, няма да стане. Какво? Няма да стане. Ти чуваш ли си какво говори? Държавна сигурност ти забранява да не се молиш за болен. Не може държавна сигурност да ми забрани да се моля за болен. Как така не може? Еми не може. Има нещо, което държавна сигурност не може да забрани. Може да ми сложите лепенка на устата, да ме оковете в една пърчва, да ме сложите и аз ще се моля за болни. Защото тук в сърцето ще се моля за болни. Не можете да ми забраните. Ще видим. И вие знаете този пример по-късно вече с професор Желев. Бог да го благослови. Ей, на тебе кой ти позволи да проповядаш? Викам Бог. Какъв Бог бе? Бог ми позволи и ми заповяда да проповядвам. Ти знаеш ли кой се обажда? Знам. Кой се обажда? Некои комунист и антихрист. Ще ти дам аз един комунист на тебе. Аз съм професор Желев. Е, кво от това? Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ми забраниш. Чуваш ли ме? Забранявам ти да проповядваш до 1 септември. Спираш да говориш и да проповядваш. Не можеш, бе, професори. Не можеш да ми забраниш. Защо? Защото Господ каза да проповядвам. И през месец август излиза досието на милия професор Желев, агент Ангелов ли беше. И го свалиха от дирекцията на Рим. Беше председател на дирекция по вероисповедание. И ми забранява човек. И аз му казал, не можеш. Защо? Защото Бог е казал. Бог е казал, излиза и проповядвай.
и аз се покорявам на Него. И затова, брати и сестри, много ви моля, когато ви притиснат да се отричате, ама на никаква цена не се отрича. Вие знаете, и затова ви, че събрах по името със С беше Сашка ли, не беше Сашка, Стена ли беше, учителка. Вика по времето Жан Биден, като дойде на власт, Министерството, нека ме чуят от Министерството, защото моя родина работи там Министерство на просветата. Беше заместник министър на просветата. Да ме чуе. И тя да ме чуе. По време на управлението на Жан Биден идва послание от Министерството на просветата. Християни, ако има християни учители, да се уволнат или да станат членове на партия. Ако искат да останат като учители, да станат членове на партия. И директорката я вика Васка. И Васка я вика директорката и казва, ето готова молба. Много са учтиви хората, правят ни готови молби, само да турим по един подпис. Ето ти готова молба да станеш член на партията, подписваш я и ако някой подигне въпрос и дойдат да проверят, ето е, жената е дала молба да, да я приеме като член на партия, още не сме я приели, то трябва да мине време, нали, кандидат член, па после да стане член на партия. И плаче, дойде на Були на Ливада и плаче и каза, брат Петре, Господ ме благослови. Каквото викне Господи, той се едно беше до мене, ето ме. Каквото помоля, Господ ти изпълняваше. Сега моля, викам, никой не ме чува Господ. Разписах се, момента, когато се разписах да стана член на тая партия, Святия Дух се оттегли от мен. Оттегли се от мен. Защо? За да си запазиш. Ама, брат Петър, ти не знаеш какво е в провинцията, ние няма какво да ядеме. С майка ми сме двете живееме, баща ми почина. Имаме 10 кокошки, събереме малко яйцата и продадем яйцата, си купиме хлеб. Не знаеш какво е в провинцията. Трябваше да остана на работа. Абе, сестро, не ми ги говори тия работи. Ако не беше се разписала, Бог ще си да ти намери работа 10 пъти по-добра от тая. И в края на краща, ако беше мила чиния или беше работила нещо друго, Господ като е с тебе, той може ли да ти намери добра работа? Господ може ли да ти намери? Димчо, може ли да ти намери Господ? Може. Господ? На мен, може ли? Знаете ли каква беше неговата работа? Каква хамалка? Обажда се в 8 часа. Къде си? Прибирам се от Асеновград. Нощецка. Ходи нощно времето, разкарва по магазините, храните и разправи, и разправи. Сега си е намерил една добра, Бог му я намери. Не, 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 то. И така, братя и сестри, всички ще видим на изпитание. Моля ви се, на никаква цена не отстъпвайте от вярата си, от убежденията си. Щом си повярвал, Господ има грижа как да... Ама, когато ме подгониха от работата, един от директорите каза, ще ти дадеме такава характеристика, ама това ми го казват вече няколко пъти. Ще ти дадем такава характеристика, че и в... Кремиковци да не те приемат на работа. Никъде да не те приемат. Ще ходиш като гладно куче, ще обикаваш оградата на завода. И ще искаш да се върнеш, няма да те приемат. Няма да стане. Няма да стане, защото моя Бог държи всичките блага на Вселената. Няма да стане. Няма да стане. Започнах работа в Бухово. Като ГМБ, геоложки минни проучвания, влизах вътре в
проверявам къде има руда, уран, нали, ураново уран. Първо, второ качество, имаше екстра, първо, второ, пусто. Пусто, няма нищо там да не копат, нали. Тука да копат, тука има, тука нема. Обаче един ден караха ни там с едни молотовки вътре в каруцерията пейки и тия молотовки минаваха по край Ботевградско шосе и тия, които работехме там сутрин, имаше определено време, минава там, но един ден молотовките не дойдоха и ние не отидахме на работа. И като се разбихли хеория началници там, къде се намираш бе? Ние сме ти гласували доверие тук. Гласували съм и доверие е да влизам в забойте там в... Да, при урана да ме облъчва. И вика, викаха, крещеха, той е началника, който беше на обекта, е пълна май 9 септември, си казваш. И викам, добре, щом съм толкова лош, утре викам, няма да дойда на работа, напускам работа. Как така напускам? Напускам. Ние един месец сме те изследвали да видим дали си годен тук за тази работа и сега напускам. Ма напускам, викам, кой ще ми крещиш ти и тя. Закараха ме при шефа на това предприятие, не знам какво предприятие беше, той беше руснак, Ширяев се казва. Ширяев влизам в един салон, който е три пъти по-дълъг от този салон, влизаш тук, а той е там на 100 метра от тебе. Драго ли е, не знам, толкова далеч. Вика, защо напускаш? Ами викам, аз съм младеж, сега тук завърших техникума и ще кандидатствам. За да кандидатствам си продължа образование. А, ще кандидатстваш. Такава характеристика ще напишем, че никъде не мяте приемат никакъв вуз. На руски не говоря, ама аз го разбирам. И викам, ще преживея и без да става много учен. Ще преживея и така. И не отидах вече на работа. Вижте, от едната страна те лъскат, от другата. А, такава характеристика ще ти нарисуваме, че никъде да те приемат на работа. Но въпреки това ме приемаха на работа. Не умрех. Но трябва да устоим. Никакви компромиси. С вярата. Може да загубиме работата си, може да загубите жените си, може да загубите мъжете си. Но загубите ли вярата си, тогава е страшно. И така Исус устоя до край. И сега какво прави света, какво прави Сатана? Той идва не от КГБ и от държавна сигурност. Той идва от Амвона вече и казва, предлагаме ти просперитет. Просперитет! Нема да мисли за нищо. Пари, богатства, слава. Ето той го предложи на Исус. Какво обаче трябва да направиш? Трябва да се съгласиш с нас. Трябва да се съгласиш, че Дева Мария е родила още 4 мъже и 5 дъщери. Ама това не го пише никъде. Не, пише го, пише го. Ето, не е ли той, сина на Йосиф, неговите братя и неговите сестра, не са ли между нас? И ти, ами добре, за да бъде пастира нали, доволен, за да бъде владиката доволен, съгласни сме да се поклоним. А това е поклонение на врага. Когато приемете една такава ерес, вие се кланете на духа на Антихриста. Това е поклонение на лъже пророка.
И чрез него се кланяме директно на Сатана. И тогава може да ни върви. И тогава, между другото, аз забрави да ви кажа, че веднага след този разговор в Държавна сигурност да отида за Англия, двама пастири заминаха за Англия да учат. Един е беше Павел Иванов и другия беше Динко Шелев. Заминаха да учат в Англия и се върнаха и Държавна сигурност устоя на думата си и двамата ги назначи за председатели на съответната деноминация. Но интересното е, че по това време и Бениамин Пеев е заминал да учи в Англия. Не знам за него нищо, но той, понеже пише по интернет много срещу пастирите, не знам как и той по това време, без разрешение от Държавна сигурност, е отишъл да учи в Англия. Как по това същото време, когато Динко Желев е заминал и Бениамин Пеев, той е заминал там и той е завършил там и сега е кандидат на богословските науки или не знам какви там, на хуманитарни науки. Бог да го благослови, но ще просперирате, ще станете президенти, ще станете може би патриарси, но ако ми се поклони, как се покланяме на Антихриста? Как се покланяме на Антихриста? Когато се съгласиме с една лъжа, която се прокарва в църквите. Когато се съгласиме, за да не си развали отношенията, нали, с една ерес, с едно проповядване на нещо, което е малко по-различно от Христовото Евангелие. Тук не става дума дали едни хора са в едно общество или в друго общество, в баптистка или методистка или до тук са стигнали, другите стигнали по-натам, но трябва да се отречеш от нещо, което Исус е казал и да проповядваш обратното на това, което Исус е казал. Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? Мисля, че от чуждите учители. И така синовете са свободни. Обаче пастир казва, не, не са свободни. Синовете трябва да дават десятък. Оние, които не дават десятък, ще се будат в ада. Ето ви едно лъжливо учение. Който не дава десятък, ще се буди в ада. И други подобни учения. Нали? И затова ни е дадена Новия Завет, затова ни е дадена Библията. Не можем да отстъпваме от Библията, който и да говори, че това, нали, казаното, Бог искал да каже съвсем друго нещо, че Исус искал да каже съвсем друго нещо. Няма такова нещо. Това, което Исус е искал да каже, Той го е казал и евангелистите са го записали. Това е. Няма друго. И тогава ние ще устояваме в духа и в силата на духа, ако устоиме до край. Ако се огънем, ако се засрамиме, ако се оплашиме, ако се оплашиме, защото идват и такива времена, в които може да почват да ни плашат, да ни заплашат, че това ще стане, че това ще стане. Нали, знаете, сега постоянно се говори, Антихриста ще слага печати, такива инакви печати. Вчера говореше този Иван Николов по православната, какви ще бъдат печатите, нали, Светия Нил Миноточеви и още един от светиите, че печата на печата ще пише: идвам доброволно, по своя воля, не на сила. Покланям ти се доброволно, а не на сила. Това ще пише на печата.
А днес ще пише COVID-19 и сега който нали, отиде и се кланя на COVID-19. Не се плашете от тия COVID-19. Това са печатите на Антихриста. Не са така. Не са тайни печати. Те са явни печати. Ще си дадеш десната ръчичка, за да ти ударят тук печата и да можеш да купуваш и да продаваш. Такива магазини има по света. Само че ти удрят един печат от... Кажи го... От мастило. Удрят ти печата тук. Влизаш в ресторанта, ядеш и пиеш с този печат. И като отидеш на касата, ти казва толкова и толкова ти е цена. Толкова трябва да платиш. Има такива печати подготвени. Или печат тук на челото. Затова не се плашите от тия, къде ги пише Енчо там, неговите. Не, той ги пише, той взима такива разни американци, които коментират, че това е така, че нали, ваксините са печатите. Няма такова нещо, няма ваксини и печати. Ваксината, като ти бият ваксината и ти вече запечатят за Антихрист. Ще стане така, както е станало с Господ Исус Христос. Поклони ми се, ще дойде Антихрист и каже, поклони ми се, Петре, ако искаш да живееш, ако искаш да купуваш, ако искаш да продаваш. Няма да ти се поклона. Няма да можеш да купуваш и да продаваш. Не ме интересува, Господ ще ме храни. Сега, в това предаване за Холокоста показаха един мъж носи две момчета. Момчета младежи. Кожа и кости. Кожа и кости. Ребрата им се виждат. И живи. До очите живи. А некои брати и сестри ги е страх сега от постите, да не ви да отслабнат, така да отслабнат, значи че а тия хора кожа и кости и са живи, и са живи. Нема да умрете, ако постите малко, не бойте се. Така казва Исус, ще ми се отнеме младоженица и тогава ще пости. И също казва, а когато постите, значи християните трябва да постите. А когато постите, не бъдете намърщени. Не се карайте с хората, не дигайте пръст. Не командвайте, а се смирявайте. И така, разбираме, че всички ще минаме на изпит. Той изпит е такъв, какъвто е минал Исус. Няма да бъде дявола, не го насили да му се поклони на сила, да го удари и да го кажа поклони ми се. Нали, има такива случаи. Нали, били са ги по затворите, по други брати и сестри да се поклонят. Но не е така. Както го говорят сега един брат от Перецаза. Ако ти тура тук пистолета и кажа разписвай, да виж как ще разписвам. Никой не ти е слагал пистолета тук. На мене са ми предлагали да разпиша и не съм разписал. Съблазане. Ще разписиш и заминаваш да учиш в Англия. Разписваш и ставаш председател на председателя. Разписваш и ставаш директор на един класи фабрика. Разписваш. Един подпис. Разписваш. Подписа кое представлява? Поклонението. Съгласяваш. Същото беше абсолютно същата формулировка. Домоуправителя пристига един ден и вика, Петре, абе, я подпиши това, ще мина след малко да го... Попълни го, вика, след малко ще дойде да го взема. И аз влизам в това, почнах да чета. До началника на доброволния отряд. Молба от Петър Иванов Велев. Другаро началник, моля да ме приемете за сътрудник на доброволния отряд. Обещавам да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби безпрекословно. Същият текст на доброволния отряд. Идва Карайлански, се казва. Петре, попълня, викам ти лот ли си, бе, как ще го попълна това? Защо, бе?
Ама тук е началника на доброволния отряд, мога да ви кажа, те застрелям. Викам, и аз трябва да гърма теб. Абе, кой ще кара да застреляш, бе? Ставаме доброволни отрядници, за да пазиме колите на хората. А, викам, аз тогава не имах кола. Викам, аз не имам кола. Да ти паза аз на тебе колата, нали ти да си спинкаш, а аз на щеска да ти паза колата. Няма да стане. Няма ли да стане? Няма да стане. Ще ти дотребам, ще ти дотребам за една бележка, да знаеш. Няма да ми дотребаш, Иване, няма да ми дотребаш. Ще видиш, ма няма какво да видя, аз ти казвам, няма да ми дотребаш. Минава няколко, 2-3 години, Иван си отиде, умре. Не ми дотреба, Иван. Не ми дотреба. Трябва да устоиш. Трябва да устоиш. И затова тие, които са били доброволни отрядници, сега се оправите, отричите се, защото си се разписали. Разписалите, така пишеше, нали, обещавам да изпълнявам безпрекословно твоите заповеди и наредби. Абе, как ще обещаваш, бе? Обещаваш. Обещавам на Бога, че ще паза вярата и ще се старая да опаза вярата до край. И ще се молиме да опазиме вярата до край. Не е верно това, че са ги карали на сила тук и ми слави пистолета и да, разписвай. Нема да ми пиша. Добре, по-натам, нали, разбрахме се за тия изпитания, че те не се отнасят само за Исус. Те се отнасят за всеки един от нас. Един младеж, като бехме там във Варна, с Димчо, отдръпна, малко ме така се отдръпнахме настрани, и каза, брат Петре, благодаря на Бога, че твоята книга попадна в ръцете ми, Царенче с вяра в Бога. Аз вика, бех решил да се самоубивам. Едно хубаво момче, един строен хубавец, разочарован от живота и решил да се върли от Аспаруховия мост. И като му попадна на книгата и Царенче с вяра, той се разколебал. Но сега пак имал такава мечта, нали? Бог да му даде дарбана и царение. Какво да направи, за да получи дарбана и царение? Викам, нищо не може да получи. Е, как нищо? Ма нищо не може да получи, бе муче. Дарбите ги дава Господ. Те не зависят от човека, който иска, а от той, който дава. Защо? Ами защото ти можеш да искаш да станеш летец и изтребител. Обаче трябва да минеш на изпит. И на този изпит, физически и психически, ако не го издържиш, няма да ти дадат самолет, защото ще изтребиш хора. Значи аз говорих с генерал Михо и да го похвалят, сигурно викам, вие леците сте безстрашни хора. А, тук в авиацията безстрашни не приема. Защо? Защото те ще изтрепат хората. Тия безстрашните правят само пакости. Той трябва да го е страх да не падне самолета, да изтрепе хората. Не само за себе си, а за другите да го е страх. Така и в тия дарби. Бог ги дава тия дарби. Не зависи от тебе, моето момче. Не зависи, ти може да искаш да станеш космонавт, ама. Дали отговаряш на тия условия? Ще трябва да минеш на изпит. И като минеш на този изпит, Господ ще каже, добре, ставаш по тая работа. А ако се провалиш, отиваш и служиш трудовак. Освен това, викам, аз мисля, че Бог не иска летци и изтребители. Бог иска медицински, ако искаш да станеш, да имаш дарбана и царене, трябва да отидеш да служиш в медицинските войски. Там да превързваш болните. Ама ти ако не може да превързваш болния и не може да му превързваш раната, ако нараняваш, как ще те употребява Господ? Как ще те употребява с такава дарба? Така че дарбата не може, нищо не може да направиш. Нищо не може. Ама ние ще се молиме, ето ги тия в Хаджидимита. С години наред се молят за дарба и царение. Бог да им даде дарба, няма да им даде дарба. Нали, аз го чух от небето, Господ ми каза, така дарба на Хаджи Димитър няма да дам.
да се научат едни други да изповядат греховете си, да се молят един за друг и ще ги изцеляват. Ето, Бог им дава най-лесния начин да бъдат изцелени. Те обаче ще постим верижен пост години наред, а Бог ще ни даде дарове. И няма да ви даде. Защо? Защото на мен ми казах Господ, че няма да ви даде. И така си отидах. Тодор Енчев и други си отиват и чакат дарба на изцеление. И няма да стане. Защото Бог не я дава както човека желая, а както на духа е угодно. И той избира това, дето си мисли, че за нищо не става, той не го избира. А не това, дето мисли, че той става за тая работа. Свети Франциск го попитали, нито си образован, нито си умен, нито си от такова дворянско или някакво потекло, а си един прост селянин. И защо Бог ти избра теб? И той отговаря, точно за това. Защото ако бех умен, нямаше да ме избере, а щех много да умувам. Ако бех много красив, щех да се възгордея. Ако бех от дворянско семейство, пак щех да се. И той избра това, дето е нищо, дето аз съм едно от нищо, за да посрами вас, дето се имате за нещо. Това така отговаря свети Франциск от Азиси, когато му задава тия въпроси. Защо Бог те избра? Защото съм нищо. И затова ме избра. Защото ако се мислиш за нещо, няма да ти избере. Няма да ти избере. И така Исус се върна, отиде в Назарет, взема книгата на пророк Исаия, ето Духът Господен е върху мене, да благовеста на сиромасите и така нататък. Прочете този пасаж и каза, днес това слово се изпълни пред вас. Тоест, аз съм тоя, за когото е писано това слово. И какво стана? Скочиха срещу него. Едни се зарадваха, но другите скочиха. Защо? Защото им каза, по времето на пророк Илия, Бог не прати Илия при никоя друга вдовица, освен при една езическа вдовица от Сарепта Сидонска. По времето на Елисей не беше и царен нито един прокажен, освен сирийца Нееман. А и Нееман, и Сарепта Сидонска са езичници. И това те ги беси. Защото те мислят, че те са избрания народ. Да. Те са избрани, а не Нееман и не еди коя си там от Сарепта сиранска езичница. Но на тей Господ показа милост. На тей показа милост. И те се изпълниха с ярост. Защо? Защото им каза истината. Защото Бог избра ето тия хора да даде пример на хората, че ако повярва на пророка, Господ ще го изцери от проказата. Ако повярва на пророка, Господ ще изцери сина им. И така. И сега е по същия начин. Ако повярваш на това слово, Господ те изцера. Ако не го вярваш, каквото и да правиш, каквито и схеми да правиш, понеже обикновено хората правят, това ще направим, това така, така ще направим, това не се получава. Не става. Господ иска едно, да повярваш. Ама аз съм много грешна, ами нищо. Ама аз съм много грешен, нищо и си грешен. За него какво значение има? Че си грешен или малко грешен или много грешен? Що дава там един пример. Много хора не могат да получат изцеление, защото имат чувство за вина. Те имат в себе си дявола постоянно, им напомнят, че те са големи грешници и имат една вина в себе си, а то е от гордост. А то идва от гордост. Как може аз, който съм еди кой си, да направя този резил, да направя това и това? Ами може, може, защото се пързолил си, се паднал си и като си паднал, трябва да станеш. Трябва да станеш.
нещо. Един опит показва, че първо ги излъгва да се грешат, стимулира ги и след това вика, видя ли какво направи? Да. Първо ги парзоли и после. Ма ти си говори, какво искаш бе, грешнико? А Господ показва, дойдете при мен, елате, всички отрудени обрани. Големи грешници, ама най-големи, не бойте се. Няма да ми освободи, нали, той Христос, който, нали, беше хомосексуалист. Христос идваше на Бачкиро и го облада някакъв демон, той искаше да самоубие. Искаш да самоубие, брат Цецо ми извика посред нощ. И аз оттам тичам, дявола ме спана, бутна ме както тича към автобус отреда в 5 часа, ето пръсте ми от тогава изтрива и ми се чупи пръстето, панах и си удави, дяволе, няма да стане, ще се махаш от Христос, сега отиваме и ще видиш какво ще стане, отиваме това един нощ толкова взема, така на корема, иска да се му убие, Христос дай ми нови. Нема да ти го дам, ще се самоубия. Защо бе? Нема смисъл да живея. Викам, се че излез на вънка. Ама да не направи нещо па с тебе, викам. Не бой се бе, ама излез на вънка. Да може да каже да какво става. Не, спокойно. Това е проблема. Проблема ми е, че ме изнасилиха в казармата и от тогава ме мъчи такъв демон. Хомосексуал. Това ли е? Ама това ли е? Ама не бой се ме, човек. Я ми дай Божие. Той ми даде Божие. И ми го дам на профета. Он лекар вика, гледни цяна в Божието. И той легна по гръб. Дух на хомосексуализъм. В името на Триединия Бог, Отец, Син и Святия Дух, сега ти заповядам. Да напуснеш духа, душата и тялото на този човек Христос. Той изповяда греха си. Напускай! И той като изрева, изрева, викам, какво стана? Абе, изрика ме тук, все едно в корема ме изрита някой футболист. Толкова силно ме изрита. Викам, благодари на Бога, отишъл си. Само с това си отишъл с един ритник и се изритал и си е заминал. Не бой се! След един месец го видях на една домашна група на Витушка при сестра Пенка Желева. Гледнахме на Витушка по пътя и го питам. Какво стана с теб? Свободен ли? Свободен съм, нямам проблем. Свободен съм. Минал още известно време, идваше си на бачки ромочета. Ожени се за едно момченце, завърши, мейто завърши, ожени се, родил се едно момиченце и завина да живее някъде, някой град на север там. Ето го, паднал, съгрешил, изповядаш греха си и Бог те освобождава. Освобождавате и като научиха тия Любен Дилов син, Петър Велев търси, аз съм Петър Велев. Може ли да дойдат на нашото събрани? Абе, моли сте за някакъв хомосексуалист и той е бил и церен. Да, викам, и какво? Викам, вашето предаване е сатирично ли? Ами да, сатирично е. Викам, няма да стане. Защо? Защото ме викате там да се подиграте с хора. Няма да стане, не ме търсете. Още един път ми се обажда някаква жена там. Викам, няма да ме викате, повече не ме занимайте. Има църква, питайте там църквата, ако искате. Защо ме викат? За да се присмиват и да се подиграват. И разбирате ли, че тия хора са обладани от хомосексуален демон? Това ги мъчи. Това ги мъча. И те не са виновни. Те са обладали. А Христос са го изнасилили в казармата. А това са го правили в казармата. Понякога и този демон вече го преследва.
И такива хора изповядаш греха си е не публично, разбира се, да не те, защото сме зли хората. Ние в едно може да сме паднали, ако някой изповяда някакъв грех, че е паднал, някой сме готови да го смачкаме, ама това, което ние сме вършили мъртвотиите, сме ги забравили и сме така отзад, от гърба ни, нали, и се правиме на светци. И тогава бесовете се покоряват и хората се освобождават. И ето го този човек сега се обажда. Нито съм го видял, нито съм го от Англия. Забравих му името. Той е някакъв директор на някакви търговска верига там, в Лондон. Пълнено. Обади се човек и казва, има проблем. Преследваме хомосексуален демон. Молихме се, отричахме се по мирния договор, по скайпа, отричахме се и след известно време казва, свободен съм, брат Петре, вече мисля да си намеря другарка, да се ожена. И веднага се намериха някакви сестри, като го казах това, не може ли да ни свържеш? Ама не може да ни свържеш, защото той е на 30 години, а ти си на 60. Как да те свържа? Къде си тръгнала да се жени за това? Щам се разслужи. Еми, да. И аз вярвам, той ни слуша между другото. Той слуша нашите предания. И аз вярвам, че той ще си се ожени, обаче веднага възниква проблем. Щом прие християнството, баща му и майка му на огън срещу него. Ти да ни срамуваш, ти да станеш християни. Ей, значи, да станеш християни. Това е по-срамно от другото. Това е срамота, да станеш християни. Срамота ли е това? Ако станеш член на БКП, не е срамота. Нали, ако станеш християнин, леле, станал си християнин, да ни срамуваш. И вярвам, че той Господ ще го благослови. Но лъжи го дявола там нещо, той е някакъв директор ли, какъв е собственик ли, има много пари и вика, ще дам за Божието дело, нещо да се направи нещо големо. Викам, не давай нещо големо, защото ще помисли, че си направил нещо много големо. Давай си колко ти сърце и на сърцето ти има, давай по църквите колкото искаш. И сега и при нас да дойде такава беда и брат Петър то да го извикаме от Англия, да даде тук да направим една голема зала в София, да се събираме, нали? Веднага лукавия ще ни подведе, да тръгнем. Нема нужда. Можем да се чуваме, може да се виждаме и на това състояние, нали? Е, хладничко е. Това са лонче. Ма благодариме на Бога. Благодариме на Бога, че го имаме. Как са се събирали нашите деди, прадеди на времето и първите християни по катакомбите? Не само на първите християни. Аз бех в Одеса 65-та година. Там има, казаха ми в Одеса, че е имало 6 и 7 синода. Един синод. Окаже се, че в синода се е ръководил с КНВ. Мах, напуснат това синод. Отидат друг синод направо. И там КНВ. Трети, седам. И седмия вика е катакомби. Сега си събираме като първите християни по катакомбите. Тайно от милиция, тайно от КНВ, тайно от там си събираме. Така че може да и при нас тайно да се събираме. Не знам София дали има катакомби, ама все пак... Сигурно ще намерят. Да, ще намерим къде я се съберем. И това, което ви казвам за сестра Ана, беше на 101 години. На 101 години на Надко Сладкара майка. Сестра Ана, какво правихте вие на времето, като млади?
по време на бомбардировката, по време на, не на комунизма, защото бомбардировката имаше, но след като дойде комунизма, вие не знаете, но аз знам, че ни се полагаха едни обувки за една година. Едни обувки имам право за една година. А аз тогава растех. Аз съм четвърти клас ученик, нали? 44-45. Не четвърти, сега е 8. Сега 8 клас. И като взема тия обувки, на другата година те са ми малки, ме убиват ме това, пръстите. И ходех с галоши. А тя казва, че са ходили с лъви. И казва, от Банишора до Първа Евангелска пеша. От Банишора до Първа Евангелска пеша. Два пъти в седмицата, два пъти в неделя. А сега, ами, брат Петър, ако може от 2 часа, за да ни бъде светло. Забравихме. Студено ли ви? Не. Мръзахте ли? Ами тогава да се молим, а? Да се молим, ето да се загреем. Има ли въпроси към изпитанието? Имате ли въпроси към... Да. Сещам се за апостол Петър, където се отрече 3 пъти и пробя 5 тела, след това Господ го срещна и му даде прошка. Какво трябваше да направи апостол Петър? Това трябва да направи Любо, това трябва да направи и Васка. Да плаче Господ и да търси Господ. Некои от пророците казва, който падне, не става. Който падне човек на улицата, не става и лежи на улицата. Ставай! Ставай, викай и търси Бога, докато Господ ти отговори. Но зависи и как се е отрекал. Нали, как се е отрекал? Защо се от... Не познавам човек. Не познавам човека, но ако се е отрекал с някаква цел и е предпочел Исус и кариерата, Исус и парите, Исус и златото, нали, тогава вече е съвсем друго нещо. Това е съвсем друго нещо. А освен това, Бог знае какво е състоянието на човека, какво представлява човека. Има много случаи от житията на светиите, ние не ги четеме, но те са много полезни, когато един много духовен брат там го водят на смърт. И той, един брат му е сгрешил, нещо е сгрешило срещу него. Нещо е сгрешил и го пресреща там и казва, братко, прости ми, аз съгреших против те. Той, нема да ти проста, ти не заслужаваш прошка. И Божията благодат се отърпа от него. И той вече отива на смърт. И той, моля ви се, помилвайте. Съприки. Може и да го. Моля ви се, помилвайте ви. И тогава, абе, не се отричай. Ето, след малко ти ще бъдеш при Исус. И тогава той излиза и казва, аз съм християнин, на него место от мен ме разстрели. Мисля, че има такъв случай в Русия, имаше един от... Чел съм го неко... Изкарали са ги на разстрел там, в Сибир или къде са били. И един от християните пада коленичи и казва, отричам се от Исус. Само да живея, подарете ми живота. И тогава един от убийците, от войниците, хвърля автомата и казва, аз заставам на твоето място, аз съм християнин. И убиват колегите. И
комунистите и той застава на негово място. Не знам какво е станало това, който се отрека. Така че има моменти, когато са фатални. Фатални. Това е горе-долу, нали? Така спомням си, че не му дава прошка. Затова внимайте с даването на прошка. Ама той не заслужава да му простиш. А ти заслужаваш ли да ти прости? По заслуга ли? По заслуга ли получаваме прошка? Затова оглеждайте се, има ли човек, на който не си простил? Направят ли зло и ти не си му простил? Оглеждайте се и търсете, като мислите, казва, разсъждавайте, лежете на леглата си, мислете, разсъждавайте, има ли човек, на когото аз не съм простил, направил ми е зло и аз не съм му простил, трябва да му простя, трябва да се моля за него, бил той жив или мъртъв. Господи, аз му прощавам, моля ти и ти да му простиш. Запомнете това, милост искам, милост искам, Господ иска от християните милост. А ние искаме от християните, какво искаме? Да бъдат идеални, да бъдат, нали, святи, да бъдат, да, да бъдат святи, а ние святи ли? Ами добре, да се молим, като намериш го, ще... Панчо, какво искаш да кажеш нещо за Израел? Мога и да кажа. Нема бележки, ще се молим. Поздрави от Саф, ти че имаш. Кой? Страфи, че те поздравявам. Фития, молиме за Мартин. Ти че поздравиш, Ама кажи и на Фития, ние казахме, а те не чуват. За да има резултат, трябва те да се покаят с името и да кажат, прости ни Господи, че не си кръстихме децата. И да се откажат от това баптизъм. Да се откажат. Прости ни, ама Господ нали знае, лъжа е това, лъжа е, аз чухи, Бог да го прости, ами Димитър Стоичев казва, християни наражда християни, това не е верно, че християни наражда християни, на много християни синовете са били престъпници и разбойници. Казах и че, нали си казах, че трябва Мартин да се кръсти. Ама ще се молиме, ама трябва... Как да го кръстят? Ама те трябва да се покаят, трябва да кажат, Господи, съгрешихме, че не си кръстихме децата. А послужихме, а защо не си кръстите деца? Защото партията нарежда деца да не се кръщават. И пастирите го проповядват. И това, ето казвам го на Абона да го чуят. От Божия църква, от Божия църква, 1986 година, 1968 година в град Враца има събор на всички Божии църкви в България и решение да се отмени повторното кръщение като ерес. И да се кръщават деца. Има решение на Божия църква. Но то не е на Божия църква, а то е на Вселенски събор. То е на Вселенски събор. Но 4 години по-късно, 72 година, ръкополагат за пастир брат, да го казвам. Кажи го Павел Игнатов. Павел Игнатов. И след ръкополагането на брат Павел Игнатов правят нов устав. Нов устав се прави на Божия църква, в което се взима решение в устава да се повтара да има второ кръщение. Има второ кръщение. И сега това второ кръщение е наредба на държавна сигурност. Разберете го. И това некръщаване на децата е работа на държавна сигурност. Защото 54-та година излиза постановление в бившия Съветски съюз. Да се забрани кръщаването на деца в Съветския съюз. 57-та година постановление на ЦК на БКП. Да се забрани кръщаването на деца.
да се предупреждават пастири и свещеници, никакви кръщавания на деца. Това е решение на ЦК на БКП. Това не е решение на баптистите и на конгрешаните. Обаче, тия, които устояха, са конгрешаните и методистите. И те казват, ще кръщаваме деца по три начина. Чрез поливане, чрез поръсване и чрез потопяване. Кой както иска, но когато детето стане на 13 години, то трябва да заяви в събранието. Дали е християнин, дали приема вярата в Господ Исус Христос и дали приема своето кръщаване като дете. Ако се отрече, това си е негов проблем. Но децата да се кръщават. Защо да не се кръщават? За да се лишат от благодат. За да се лишат дечицата от благодат. И когато кой питаше там? Ами ако детето ми е на 18 години, на 18 години, нали, може да решат, като станат пълнолетни. Ами казва, ако на 17 години сина ми умре, тогава какво? И пастирът каза, ами не знам. Еми не може, не знам. Не си му дали инструкция. Що дава кълката? От държавна сигурност не съм му дали инструкция. Такава е инструкцията, не знам. Не знам. Разберете го. Жал ми е за тия момчета. Ето. И другия им син, какъв беше? Мирослав. Мирослав искаше да се убие. Ти не знам дали знаеш. Пичето криеше ножовете, всичко. И беше решил да се убие. И обидихме го, текаме, защо бе било, защо бе било. Господ го освободи. После ги праща до спирката, нали, оправи се, ожени се. Дете има. Почна работа и така нататък. Господ го освободи. Ама греха е на родителите, защото не беха кръстени тия деца. Ама и Вуйчо му, нали знаеш, се самоби. На Мартин Даши Костър. Вуйчо му или Чичо? Чичо му ти е самоби и върху Четко си самоби. Дякон беше. Дякон до 50-та. В Баптистка. Само убиха. Е, не може. Ето го отстъплението, покланането на духа на Антихриста. Нема нужда от печат. Нема да си кръщаваме децата, нема проблем. Викате в държавно сигурност и казвам, разбрахме, че вие сте християнин. Да. Имате ли деца? Да. Нема да ги кръщават. Е, добре, що казвате, нема да ги кръщават. И ще имате работа, имате. Ако си кръсти децата, ще ви гоним. И в решението на БКП от 57-ма година е записано. Свещеник еде кой си? От село Пелопеловско. Е кръстил 220 деца. Свещеник еде кой си? От Пазарник кръстил еде колко. И това се доклада в Централния комитет на партията. Пастир еде кой си кръстил еде колко си деца. Това е духовна война. И ние заставаме на страната на Христос или на страната на Антихриста. И няма нужда да ни ставят печати на челото. Нема нужда, ние се покланяме на държавна сигурност, нема да се кръщаваме, нема да се венчаваме и с резултата нощи се молим за Мартин Господ да го допусне. Кажи, относно тия изпитания, какво чухме от устата на Пешо Фотото в Самоков? Пешо Фотото, така му казваме ние, аз не знам фамилията му, той е пастир на 50-та църква в Самоков. Дали, аз съм проповядвал в Перистатната църква в Самоков, в Бугрешанската църква в Самоков, в Божия църква в Самоков. Познаваме, половината Самоков ме познаваме. И го питам, как стана пастир, брат Петър? Отидах при брат Иван Зарев и го казвам, брат Зарев, много голямо желание имам да стана пастир. За да станеш пастир, трябва да изпълниш едно условие. Кажи условия. Трябва да прекрачиш прага, вратата на ада. Трябва да се разпишеш там. И ставаш пастир. Това ни каза пред нас, ето. И тогава човек е станал пастир.
и ние сме на гости. Свършва службата и той ни води в един ресторант за обяд. И като седнахме в ресторанта, отпред наредени Маркс, Енгелс, Ленин, Георги Димитров, е такива. Абе, викам, тия икони, къде си ни завел през тия тук разбойници? Тук, вика, е най-ефтиният ресторант в Самоков. А защо ни води там? Ма защото той дух вече е с него. Техният дух е в него. Той ходи и проповядва там. И се е поклонил. За да стане пастир, се е поклонил. Разбрахте ли го? Какво се иска от нас, казва апостола? Да му бъдем верни. Това иска го. Да бъдем верни на Исус. Това е. Добре. Намери си. Намери. За помолите и за Венци и за мен, четвъртък ми предстои. За кой? Изследване. За Венци и за мен. За Венци, Венци. Да се намери другарка да се ожени. Амин. И да не се страхува. Ама Венци да го доведеш тук един ден, да се помолим за него, да изгорим дух на страх. А Венци сега, ти ми пак кажи, кръстен ли? Кръстен. Слава на Бога. Двата ми деца са кръстени. И двамата сина са си ги кръстени. Еми ето, на тебе пастири казали ти да не ги кръщава. Аз така ходах тогава на цяло да ми кажа. Ми да, разбира. Добре. Се брат Мирослав. Моля ми се, молете се за брат Мирослав. Повръща, повръща сега, повръща. Но не е да му някак си бавно да му се гади нещо от това. Изведнъж му някаква духовна атака е. Показаха по телевизията, един мъж носи два скелета, е така, скелет, ама тия скелети живи. Хората са кожа и кости, е тук ребрата им се виждат ключите, тук кости, но живи. А брат Миро вика, абе мога ли да поставя да си хапа по-малко кашкавал? Ами не може кашкавал ти поставя. Бог да го благослови, ама тия малко си, ама да види тия да бехте ги видели. И тия хора, кожа и кости са живи. Ма, ние нещо, виждате ли в мене да съм ослабнал? Ама аз се напълнях бе. Абе, бех 82 кг, аз съм 86. 86. Ама... Ама я много, малко, така по-маличко. Ама то, де да знам, то се лепи. И искам да ви кажа каква ми е храната. Такива обесени ядки, две лъжички, една лъжичка готиш бери, ми каза жена му, една лъжичка такава боровинки, една лъжичка боровинки, една лъжичка, какво беше, имаше още нещо, половин ябълка и половин банан. И като си хапна, и ми е леко, и кръвното се нормализира. И разбирате ли, и се, викам, ана се превера тук две седмици. А, това не е верно, 76. Ама верно е, защото пише там, че тия младежи с Данаил, станаха и по-свежи, и по-пълнички даже. Нема да умрете от глад. И като ги видех тия на телевизията, Миро, да ги видиш тия, живи, кожи и кости. И по 90, по 100 години живеят тия. Затворници от освиенци и от другите. Добре, да се молим за брат Мирослав, а и вие, ако можете, каквото можете, постете, колкото можете, от малко нещо да се лишите, нема да се разболеете от това, че дете пост на храна. Нашите деди са постели, бабите ни са постели, затова са живяли толкова години наред. Добре, молим се. Господи, благодарим ти, че ти устоя на всички изпити. Не само тогава в планината и пустинята, но и след това дяволът те преследваше постоянно, ти изкушаше и ти изпитваше и ти изтърнеше на всички изпитания. Изпитваха те фарисеи, изпитваха те съдукеи, изпитваха те юдири,
и родяни, изпитваха те, Господи, какви ли не, но ти устояваше на всички изпитания. И затова те молиме на днешните християни да ни опазиш от изкушенията на дявола, да ни спасиш от хитростите му, които ни предлага, да ни опазиш от този просперираш християнски просперитет, който се рекламира по църквите и ние разбираме, че това е съблазън. И от всякаква друга съблазън да ни опазиш, Господи. Молим те за сестра Райни и синовете и за нейния син Венцислав, да го опазиш, Господи, от греха, да го опазиш от страха, да го освободиш от страха, да не се страхува от нищо. Този, който е с него, е по-силен от този, който е в света. Вложи в сърцето му Твоя дух да го води и да го пази. Амин. Моля ти, изцери го, възстанови го и срещни го с подходяща другарка да си създаде едно здраво християнско семейство, което да стъпи на основата на канарата Христос. Амин. Точно той пълно Христово Евангелие. Да, без примеси от държавна сигурност, от КГБ или от други места, или отричане от части от Евангелието, или глави от Библията, но за цялото Слово Божие е Богом вдъхновено и да се държим за Него, Господи, помилвай ни. Милост за Мартин, Господи! Алелуя! Милост за Мартин! Грешка са допуснали родителите и двамата са добри, симпатични хора, кротки хора, но са се подвели по този баптизъм да не се кръщават децата. А това е заповед на партията и правителството. Това е заповед на КГБ. Господи, помогни им да го проумеят, да се разкаят за този грех, че не са се кръстили децата. Господи, помилвай ги, опази ги и внуците да си кръщават за напред. Молиме те за Мирослав, Господи, страда, повръща поради тая химиотерапия. Освободи го, Господи, да не се плаши от страх, да не се страхува. От поста, да не се страхува. Защото ти си мощен и силен да го изцелиш. Запрети на този дявол, който го измъчва. Дух на рак, в името на Исус напусни коста, напусни крака на Мирослав. Махай се от крака му в името на Исус и отиви там, където Бог ти е приел място. Не се връщай, не обреждай други души. Господи, помилвай сестра Иванка. Изцери очите, изцери стомахай. Освободи от страха. Помилвай я, Господи, смили се над нея, смили се над брат Ради, помилвай го, благослови го, смили се над Божидар, Господи, помилвай го, смили се над него, молиме те за всички нас, души святи, дойди сега, в името на Господи, Исус Христос се молиме, дойди сега на това събрание, мини през нас, като съвършен дух и за теб няма препятствия. Мини от темето на главите ни, до пръстите на краката и ръцете ни, изпълнили със силата си Душе Святи. Изпълнили със силата си Душе Святи. И изцерявай краката ни, и изцерявай ръцете ни, и изцерявай главите ни, и изцерявай стомасите ни, и изцерявай белите ни дрове, черни дрове, и изцерявай кости, и изцерявай стави. Изцерявай сухожилия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай, Господи, от диабети, дух на диабет, напускай телата ни. Отиви там, където Бог ти е определил място. Молим се, Господи, за сестра Мария и цария от диабета. Молим се и за други сестри, които са болни от диабети. Цери ги, Господи, помилвай. Сине за милост, мили се за Криси, Кристина на Розалия. Развърши, Господи, от тия петове, които разиграваш. Разкри, Господи, причината.
Защо и къде се крие този демон? Каква база има в това семейство? Наистина ти откри, че има извършено убийство на невинен човек в рода на Розалия и ние те молим да й дадеш спасително покаяние и тя да се отрече от родовите си проклятия, от родовите проклятия на мъжа си, за да бъде развързано от водени и царя на Криси. Господи, помилвай и тия момичета Емилия и Кристина на Николай и на Теменушка. Децата, помилвай ги, спаси ги и цели ги, Господи, слава да бъде любите ти. Милост, Господи, за Твоя народ, милост за България. Господи, благослови президента на България. Ето той изповяда още по телевизията, че са го лъгали разни политици. Моля ти се да му разкриваш лъжите на политиците, да не те заблуждава, а и свои да не се опитва да ни заблуждава. И разкривай! Разкривай делата на политиците, Господи! Моля те, разкривай намеренията им, защото те идват и искат да ограбят този народ, но ние те молим и да ги разкриваш. Ако ти ги разкриваш, ще дойдат до покаяни и ще бъдат спасени душите им. Всяка лъжа на политиците ще си да наяве. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде! Господи, благодарим ти! Молим те, опази страната ни от война! Не допускай да падат бомби в България! Не допускай, Господи, плачища! Не допускай земетресения! Молим те, Господи, разкривай, ако има бандити в полицията и в държавна сигурност и танци, и навсякъде разкривай! За да настане, да нападне страх! Бако правниците да си вършат работата както трябва. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, спаси България. Молиме те, благослови България. Господи, молиме те за пастирите, които са продали душите ти и са се поклонили по един или друг начин на духа на Антихриста. Подари им спасително покаяне да изплачат като апостол Петър, да изплачат, за да им простиш и да ги възстановиш. За свещеници, които са продали душите ти, моля те, помилвай ги, за владици, ако са продали душите ти, помилвай ги, Господи, слава да бъде римите ти. Молим ти, Господи, благослови страната ни и народа ни и дай духовно да се събудиме, да бъдеме будни през тия дни, когато идват рождествените празници, да се радваме и да се веселиме на Твоето рождество, че се е родил князът на мира. Алилуя! И ние да търсим мира с човеците, да търсим мир помежду си, да пазим мира в домовете си и мира в църквите си. Слава да бъде името ти! Молим ти за ония, които имат намерение да се съпротивляват, както ми откричащима яростна съпротива срещу нас. Тази яростна съпротива да бъде съкрушена. И да имаме мир в събранията ни. Алилуя! Слава Господа ти! Молим ти сега и цели ни, помилвай ни, благослови ни. Молим ти за сестра Теменушка, за брат Панталей, завършени ви царени на Теменушка. Господи, благослови Твоите люди. Молим ти, Господи, за тия, които са в утеснения, които са по затворите, които са преследвали заради вярата ти. Стократна благодат им давай да устояват до край. Господи, молим ти за мир в София, за мир в България, за мир в Ярусалим, за мир в Израел. Алилуя! Молим ти за мир в Европа, за мир в Украина. Господи, вразуми ги тия управници да спрат тая братоубийствена война, да не се избиват, да не се измъчват тия украинци да страдат, Господи.
Сине да ви дослужите на всички нас. Слава да бъде на името. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и обче святи и правени с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ви въвежте в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъборен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възвезе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, живо горящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме иославиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, Съборенска и Апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Така както сте, да се помолим да опалите. Господи, моля те да си дайте от Кюстендил. Кюстендил намира се в тежко състояние, объркана е, съгрешила е, изповяда греховете си. И моля те, Господи, да я предигнеш, да я възстановиш, за да не погибнеш душата. Мили си за нея. Дай спасително покаяние, да не хитрува, но да изповяда греховете си такива, които ги извършила, за да бъде очистена, осветена и спасена. Амин. Също те молим и за майката на Нора. Моля те, едната и ръка е получила много силно разтяжение и не може да я употребява. А не може да готви, не може да работи, ние те молим да изцелиш ръката й. Докосни се до ръката й, не знаем и какво е станало, но те молим да изцелиш. Също те молим и за Нора да я развържиш, да я освободиш в отношението и с майка, и с баща, и с сестра, да я освободиш, да бъде свободна. Напълно да бъде свободна от влиянието на нейните близки и роднини относно вярата й. Моля те и нея да й цариш, и да й освободиш. Амин. Може ли две момчета, добри Димитър сега, две момчета, които идват да помагам. Димитър и добри идват да помагам, ама много отсъства. Добре. Особено добри. Да.
Ако има нещо, някакво откровение, казвайте набързо. Панталей, добре ли е? Панчо, добре ли е? Чувствам добре. Остава си вкъщи. Грип. Пазете се от грипа и добре е, че ако имате грип, не идвайте набързо. За да не ставаме преносителни. Давай, Панчо. С няколко думи искам да благодаря за това, което се случи. И то не беше случайно. И искам да ви кажа, че най-голямата инвестиция е да посетите светите места. Защото там е Бог и там Бог показва какво се случва, какви чудеса е имало, какви събития са се случвали, какви борби е имало и въобще много важни неща са ставали там. И ние, слава Богу, успяхме да видим много повече, отколкото миналия път, когато бях 19-та година. Фирмата беше много организирана и правеше и невъзможното, за да видим всичко. Просто видях усърдието на един арабин палестинец, който беше готов да направи всичко и казваше, че е готов най-много да работи с български групи, защото са много усърдни, много прилежни, желаещи да видят много неща и така. Но най-важното е да се молите, да придобиете, Бог да направи така, че да придобиете средства и да отидете там. Всеки вложен лев се връща многократно. Спомените са нещо, което остават и което е много силно и важно и подкрепящо. Просто благодата идва още като слезете на летището в Тел-Авив и не си отива като излетите от Тел-Авив, а остава. И аз сега се чувствам все едно съм летяща птица. Чувствам се различен, чувствам се лек, чувствам се силен, чувствам се мощен и виждам, че онова, което се случва в живота ми, едно е истинско чудо. И осъзнавам и оценявам мирния договор. Слава Богу, имаше хора, които имаха проблеми. Слава Богу, че свещениците, които бяха с нас, приеха мирния договор да го вземат, да го прочитат, да го дадат на други. Имаше болни хора, които казаха, взимам го, защото се чувствам зле с кръка. И аз им казах какво трябва да направят. Дай Боже да го направят. Казах им, че дори в интернет казах случая за кружка от Видин, която го е намерила в интернет и е била болна от рак и се изцерила и на три места е проверила. И това го казах. Казах им да си изповядват греховете един на друг и да се молят един на друг, за да изцелеят. И ето тия двата стиха, трите стиха са много важни. 2 Коринтияни 5:20, Исаия 27 глава 4:5. Това е за примирението с Господ. В началото на мирния договор. Като ги прочетете тия неща и се постараете на Исус да ги запомните, няма да имате проблеми. И кратката версия на изповедта да кажете и дългата версия, Господ винаги ще ви напомня за някой грях. Така че бъдете прилежни и усърдни. Може да звучат тия думи като проповед, ама това са моите изводи. След толкова години вече и сега в Израел. Също бяхме и в Йордания. Йордания е една добре развита държава. В Йордания също има места, на които Господ е бил. Минахме пред един разкошен каньон и се показваха как хората са били прилежни и там са живели на батейците. И на батейците са строили са гробници, строили са кралски съкровищници. Въобще строителството им е било, като гледах какво грандиозно строителство има и какви огромни къщи и строежи е имало, и как Бог ги е благославил без никаква техника. Сега има кранове, какво ли не. И всичко е изключително красиво. Просто Бог е действал чрез ръцете им
и е станало нещо, което Бог е искал да го направи. И също и през палестинската автономия минахме. Така общо взето хората имат желание да живеят добре, но и да се съобразяват с Бога. И хората се трудят, работят и имат. Не са така, не видях някаква голяма алчност или нещо. Средна класа хора, но работят, имат прекалено тежък трафик, обаче въпреки всичко се спазват правилата и действат и работят. Пазят, възстановяват, ето възстановили са. Ковуклията е била черна, мръсна, в момента в храма Христос Спасител се прави ремонт. Имахме щастието да влеземе в ковуклията. Аз мислех, че ковуклията е една тъмна дупка. Оказа се, че не е така. В ковуклията има свещници, горят свещи, има икони и всякакви други неща. Случи се по този начин. В църквата Рождество Христово влязахме единствени. За групата беше определен час и цялата църква беше за нас. Минахме навсякъде, където е ясовата, всичко останало. Най-важното е, че имахме една водачка, доцентка, която където и да я пипнеш, говореше истините. Екатерина Дамянова. Катерина се казва. Да. И много, много добра. В рейса говореше. И този палестинец също говореше в рейса. И така, голямо благословение имаш. Много места посетихме. Посетихме католически храмове, посетихме православни храмове, посетихме ключови места. И руски храмове имаше. Имахме среща първо с, понеже първата вечер беше в Назарет, и бяха организирали среща с митрополита на Назарет. И толкова радушно ни приеха и казаха, това е особено ключов момент във вашия живот и вие и ние благодариме за това, че се срещаме и че сме християни и че изповядваме вярата си. И беше толкова задушевна атмосфера, просто дадаха ни, подариха ни по едно бомбонче и се снимахме, сумати снимки, имаме общи снимки. Цялата група и въобще в Ерихон ходихме и на много други места. Срещнахме се с митрополита на Ерусалим и той ни подари една подлатена иконка на девата с младенеца. И така говориха, всички така се събираха и говореха и благодареха и ни насърчаваха да продължаваме и да продължаваме да вървиме по пътя Божий, че това е нашия път. Също свещениците, които дойдоха от България, имаше владика на 80 години и точно тия навсякъде, където ходехме, на свети места, на които е имало събития, се четеше Божието Слово. Това, което миналия път, въобще го нямаше. И такова благословение имаше, такава сила, такова нещо. С лифта се качихме и на един връх, който е свещено място, но беше важно да се знае, че не навсякъде може да се снима и трябваше да има послушание. Да не снимаме навсякъде, а просто да погледнем иконите и да си спомняме за тях. Трябваше да се спазват правила, имаше добри правила. Имаше и много трудни места за изкачване, но всички хора, независимо от каква възраст, минаха през целия този път. Бог ги благослови, им даде сила да минат през всички крачки, бяхме на местото, от което Исус се е възнесъл и там е сложен маркер, от който за последен път е стъпил крака му. Също в Христос Спасител видяхме плочета на помазанието, само че там има един номер,
че има, нали, благословения и капчети, само че тия капчети се получават от една тръба, пред която се пуска течност, благоухание. Не е някакво... Не си го мисли това. Кое? По-добре, по-добре не го мисли това за тръба. Не го мисля, но най-миналия път не го знаех. И четири пъти се връщах и си търках ръцете, имаше благоухание, но после научих, че има тази тръба. Както и да, няма значение. Въпросът е, че навсякъде строеше огромни струи благодат. Огромни струи. Просто сърцето ти ликува и се радва. Бяха осигурили много добри хотели, в които отсядахме. И много беше хубаво това, че отсядахме на различни места. Не бяхме само във Витлеем, бяхме само две вечери. Панчо, я кажи за хората, които гледат, как се записва за тази агенция. Ами, това е фирмата Поклонник БГ и тя се намира в Митрополията. Значи на улица Калоян, като влезеш в Митрополията и вървиш направо, има една арка. Арка, през която с няколко стъпала минаваш, влизаш и надясно вътре един скромен офис Поклонник БГ. Те не пускат само в Израел, а има отделно само за Израел. Има и за Израел, Йордания и Палестинската автономия. То всъщност Палестинската автономия се включва и при другата екскурзия. Но специално Йордания. Много тежка е пустинята на Йордания и се пътува през Йордания, през пустинята. Едни криволици, пътища и такова, но издържахме. Израелската пустиня е по-лека от йорданската, но въпреки всичко, казвам ви, минахме без проблем. Едни мощни, хубави рейсове, едни много добри шофьори. Ма как карат тия хора? В Израел едни хубави пътища, върви се, кара се, но са безупречни. Просто спазват правилата, действат експедитивни, нахъсани, искащи да ни покажат всичко. Значи ние сме платили и те са готови да ни дадат всичко от себе си. И как да не сме доволни? Ами ще сме доволни. Значи ще ви кажа нещо. Един приятел ми се похвали, че си е купил един джип. С не знам колко чифта гуми и такова. Той е дал толкова пари за този джип, колкото аз съм дал за тази екскурзия и въобще не съжалявам. Изобщо за материалното не съжалявам. Така че ако можете, аз миналия път 11 години пестих, за да отида в Израел. Сега по-малко, защото бях мотивиран и Бог ме благослови по чуден начин. Заедно с жена ми отидахме. Тя в началото леко се дърпаше, ама като отидахме и разбра, че нещата са съвсем различни. И така. Създава се чудесна задушевна атмосфера, в която, не казвам ви лета, буквално ви го казвам. Просто не може и да се опише, то трябва да преживее. Мога да ви показвам, да речем много неща, да ви разказвам, но вие като отидете там, ще се върнете други. Сега това ще ми държи влага за сумата и време. Така че, добре, пожелавам ви благословение за, нещо, не ти ли за психичните, моля? Нещо така, не си ли усъмни в нещо, като пътувате, в някой човек, в нещо да се усъмни? Ами... От пътниците. От пътниците не ми даваха повод да се усъмнявам. Да, много хубаво. Но... Сигурно има хора от сигурността и от службите прикрити, сега не знам. Знам, че във всяка група има такива хора, но те са от съображения за сигурност. Миналия път един ме провокира и почна да ме пита както тебе. Къде живееш? Кво? Викам, живея си вкъщи. И на следващия въпрос той ме пита нещо и аз му викам, извинявай, това е полицейски въпрос. И това му акна. Беше се облякал да
да влиза да се потапя. И усетих го, него го усетих и му казах, съжалявам. Ти си го разкрил? Не те интересува. Не, Панчо, това ти е нещо нормално. Защото мен, като си тръгнахме и пита на аерогарата, техен служител. Абе, ти нещо усъмни ли се в някой човек? Викам, разбира се. В кого? В едно много хубаво момиче. Е, какво беше това момиче? Е, как, какво? Това момиче бехте го пратили вие, викам. И това, айде, махай се, качвай се. Качвай се. Точно. Така че има и съвлазни там. Не се заблуждавайте. Аз два пъти съм ходил. Има и съвлазни. И навсекъде това, което ви казвам, сега се радвам на това, което казва Панчо, но това, което съм чул от устата на Исус, не в Израел живее в тъмнина. Израел очаква техния Месия. Еврейският народ чака да дойде техния Месия. Това е истина. А това, че църквите си работят, това, че на Голгота хората се покланят, това, че в Битлеем се покланят, Назарет и така нататък, това си върви, нали? Но имайте предвид да се залетите и да мислите, че Израел се намира в по-голема светлина от България. Не е така. Запомнете какво ви говоря. От Исус съм го чул. В Израел е тъмнина. В Израел е тъмнина. Тази сестра Хилда казва, че са много малко вярващи хора. Не само вярващи. Тя, нали, като дойде на болен раз, о, ама това при вас е църква. То при нас не е църква, ви. Там при нас се говори само за ядане, за пиене и сме си на църква, като на... Махленско събира. На някаква махленска такова. А проповядва се, вика, обаче при вас е църква. При вас е църква. Така че, да, радвам се, че така си се заредил, нали, за много време да си добре, но трябва да ви кажа да не се подмамите и да помните, там в Израел сега там е да стоим, страшна работа. Там да живеем. Хората, ето аз съм изживял това, аз ви го казвах, може да ви спееме, велики Боже, може, радват се, втори куплет, трети, като казахме, Исус и те като казах, не искам. Не иска да слуша зи. А иначе ни посрещат, уважават ни, като чуват българи, доволни са. Брат Христо вика, се е минало това време, дето няма да мине. Това, което България е направила за Израел, няма да мине. То няма да мине, то е направено. Те са спасени 50 хиляди души. То си остава за вечността. Това си остава за вечността. И един полковник, там го питаме, къде се намира българо-израелското дружество? Той каза, от тук на лево потър, тръгвайте с мен, аз ще ви заведа. Ама симпатяга, такъв военен полковник. А викам ти, български еврей ли си, къв си? Вика, аз съм ямбулир, аз съм от Ямбулир. Ама съм еврей. Аз съм еврей, защото в Ямбул живея. И искам да ви кажа нещо. Израел е държава, колкото Ямбулски окръг. Територията на Израел е колко Ямбулски окръг. И сега вика ме е яд, че слушам по телевизията, че България внася слънчоглед от Израел. Абе, България, немате ли полета, бе? Немате ли Добруджа, бе? Да насаяте слънчоглед, бе? От Израел ли трябва да внасяте слънчоглед, бе? Кво е станало в България, бе? Какво е станало в България? Пусте, а ние като бехме, то наистина полетата беха пусти. Между другото, Израел беше 2 милиона, сега е 9. Приели са много украинци и сега вече няма правило само майката да е еврейка, може и бащата да е еврей. Обаче чужденец много трудно може да заживее в Израел. Дори и да сключи брак с еврейка или еврейн, много трудно.
Еми, на практика за това няма и емиграция. Да, води войник и тя е командир в реката, така че. Да, и момичетата с по-кратка служба, момчетата са с 3, мисля, че момичетата бяха с година и половина. До 21-та си година трябва да се отслужили. И някои се опитват да избягнат тая служба и бягат по чужбините, но те са едно средно ниво хора. Нямат някакви... Значи тук има много по-скъпи коли, отколкото там. Там колите са много по-обикновени. Хората са си съвсем нормални. По-практични, панчо. Да, да. Продават, купуват, нали, но, но няма някакъв... Сега се проверили, когато ние бехме там, даваха, ако си засели евреин в Израел, му дават 60 хиляди долара, 60 хиляди долара да си купи жилище. Без възмет. И това евреите казват, като дойдохме от България тук, и вика ти в Яфа специално и казаха да отидем там преди ресторан. И ние се наредихме и дойдоха, вика, с самосвали. С самосвали, такива, които сипат песък в България. И ние се чудим какви са тия самосвали. И като ги изсипаха пред ресторанта, вика, пачки с долари. От самосвали ги изсипаха. И се наредихме и тия брат, айде 60 хиляди, 60 хиляди, 60 хиляди. Всеки дима 60 хиляди и бега да си строи къща. Помагат им, помагат им на хората, които се заселят там, останат там. И въпреки това, тия войни постоянно са под напрежение, постоянно... И виждате какво става, постоянно се занимава телевизията с Израел. И не са и много по-високи заплатите. Това мога да ви кажа. А Тел-Авив е третата по скъпотия столица в света. Първа е Нью-Йорк, след това е Сингапур и третата столица е Тел-Авив. И там живеят само богаташи. Ние по-малко стояхме този път в Тел-Авив, но... Но така... И по-натам мога пак да ви разкажа други неща, но... важно и е хубаво да се отиде да се види. Наистина не бива. Казвам, че всичко е идеално. Не е всичко идеално. Дадаха ли ви от митрополията документи хаджи Панчо? Не хаджи, дадаха ми свидетелство за поклонничество. Това е. Това ни дадаха накрая. Последно, като се движихме към летището, дойде тази Катя и ни даде свидетелство за... Но каза, че... И тя самата каза, че няма такова нещо като хаджийство. Няма. Не сме хаджи еди кой си. Просто... Както и това в реката Йордан не е истинско кръщение. Просто миналия път, даже този път нямаше такива кръщения. Ти се топиш, ама го няма Йоан Кръстител там. Е, било е, така е, така е, но в момента, примерно миналия път, идваха, те се потапяха в, с роби. Тоби, мои 20 пъти да се кръщаваме в Йордан. Да се топи. Ама кръщавайте се и 20 пъти, ама не е редно. Ама топенето го приема, той за кръщение. Това е топене, това не е кръщаване. Да. Дадаха им едни роби и ги те се натопиха. Брате, пожелавам ти същата благодат да я чувстваш навсякъде, където и да си. Защото за Господ няма ограничение, той не е само в Ерусалим. Абсолютно. Както така и всички останали, пожелавам. Абсолютно. Божия благодат изобилна, където и да се намират. Това означава, че Господ е с тях или с нас. Амин. Той изпълна цялата вселена. Да. Но аз, да кажа и виденията, значи за сестра Иванка виждам една възрастна ниска жена с униформа като на монахиня. Коя беше Иванка? Сестра Ваня Иванка на Ради. За сестра... Униформа на какво? На монахиня. На монахиня. Подобна така черна дреха, е, като монахиня. Е монахиня. За сестра Мария, диабетът,
не сте се съпротивили до кръв. Мария? Да, Мария. Марето. Марето. Диабета. Така. И тези с психичните болести трябва изповед по мирния договор. Това е. И... Кристина и... Да, Кристина и Емилия и... другата Кристина и въобще тия, които бяха. А пък за Мартин аз имах едно бесило, на което увиснал един мъж, ама това беше преди да замина. Но два пъти го видях, така че не носи. Мартин да се покае, защото има опасност за душата му. Има, да. Ама той не иска да ни слуша. Покани ни да говориме, отидахме от текст. И той почва да ни проповядва колко е велико учението на Буда. И естествено е, че... А иначе на Булина, то има да дойде, моля ви се, молете за мен, имам големи проблеми. На време. Имам големи проблеми. Тие проблеми ще продължават. Буда няма да може да ми помогне. Буда може да има добро учение, ама не дава спасение. Ама е човек. Буда е човек. И това учение е да се излееш с нирваната, с нищото, като станеш нищо и вече си намираш в блажение. Не, те е любил го. Ама не ма как да се излееш с нищото, защото писанието ни казва какво ще се случи, ако не се покаеш. Добре, да завършваме, удължихме малко, но благодарим на Панчо, или на Сърши, Русия. И пожелавам всички вие да посетите светите места, да станете хаджи. Хаджи казват, че нямало хаджиство. Е, няма, в партията няма, но иначе има хаджи. Иначе хората ти дават документи там, на мен ти даваха на английски, на френски, на български. На Петър Иванов Велев му се удостоява със званието хаджия. Поклонник в Ярослав на Божи гроб и в Витлеем, мястото, където да, се е бил гробчик и христиан. Така че аз се парадирам за това, за тая клъзбут. Значи си и хаджи, хаджи Петър. Хаджи, хаджи Петър. Но на една от улиците петолъчки една след друга, от двете страни на улицата, петолъчки с такива опашки накрая, но явни петолъчки. Обаче има нещо, което Катя ме втрещи. Каза, че Кремъл е взел петолъчката от Израел, а Витлеемската звезда е 14 лъчен. Не знам как Кремъл е взел от Израел петолъчката. От Иштар е взел, бе, от Иштар е взел петолъчката, Кремъл. От Иштар, бе, Панчо, не от Израел, от Вавилон, бе. Е, да, знам. И аз се очудих. През. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни, Слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Благодарим ти. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. В цял Израел. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.